хора, аз съм BossBG и днеска искам да ви покажа една информация за не само за моят канал, а и за един друг канал, който се казва BossBG. И те ще го напишем BossBG. Това виждате, че е моят канал. Но това е стария ми канал. И вие сега, много хора могат да си помислят, че е така. Просто съм ви излагал, но не е вярно, ще докажа по две неща. По два клипа, т.е. Този клип. Ето, това съм аз. Виждате? Ето, виждате, това съм аз. И по този клип в стария ми канал. Тук сме с Megafight BG и вече Legend Bull. Даже ще ви покажа и него Legend Bull. Ето Legend Bull. Да, и вече разбрахте, че миналия ми канал, да не се лъжете да мислите, че аз съм някакъв измамник такъв, че искам да копирам този човек, който сам аз отново казвам да го копирам. Не го копирам, защото това съм аз. И да, това исках да ви кажа накратко за епизода. Ако ви харесал, дайте лайк, абонирайте се миналия ми канал. И хората, които са се абонират за миналия ми канал, се абонират за този канал. Благодаря ви, че бяхте с мен. Аз съм BossBG и чао!